Спокойствието приключи, наближава поредния трансферен прозорец. Напоследък спрягат името на Милан. Коментира ли се изобщо тази тема? Спокойствието приключи и лятото пак ще почне спокойствието. Но нормални неща, няма как иначе да е. Аз и, как ти кажа, честно, не искам и да е по друг начин, тъй като това показва, че си върша добре работата. И това все пак е цел номер 1 за мен, да показвам качествата си на терена. А и тези неща, които аз чета и чувам, не мога да коментирам в момента, тъй като имам менеджер, той занимава с тези неща, но като дойде лято съм сигурен, че пак ще има слухове, нали, ще ме пращат там на други места, но накрая, когато свърши всичко, ще видим къде са. Добре, все пак мнението ти за Милан. Не всеки ден искат български футболисти. Мнението ми за Милан. И Милан си е Милан. Едно да играеш срещу тях, друго да играеш за тях. Така че бъдещето ще покаже какво ще е. Хуан де Рамос държи да останеш. Така, ти как чувстваш нещата? Смяташ ли, че можеш още да се развиваш в Тотнъм? Тотнъм е голям отбор, популярен отбор и аз, независимо когато съм бил дали в Леверкузен или в Тотнъм, съм се стремял да се развивам независимо от всичко. Имал съм трудни моменти, сигурно в бъдеще ще ги имам пак, но съм ги преодолявал по един или друг начин. Затова тренирам сърдно, всяка тренировка, всеки матч. Разбира се, имам слаби матчове, слаби тренировки, но като цяло нещата се получават до момента. За разлика от съотборниците си, Стилян Петров не бе толкова словоохотлив. Халфът на Астън Вила подмина представителите на медиите с ледено мълчание. В същото време Бербатов коментира предстоящото си награждаване за футболист на годината. Строи утре да те наградят за футболист на годината. Ти обеща, че като се прибереш ще коментираш. Да, ще коментирам утре. Футболист на годината. Но хубаво е, това е още едно признание, за което се радвам и съм щастлив и доволен, че го получавам. Надявам се така да продължавам по същия начин и хората, които го оценят и които виждат това, което правя, мисля, че си дават точната преценка, но България винаги има добри футболисти и след мен ще има още, така че нека да сме само живи и здрави. От вас трябва ли да има тази анкета, защото напоследък доста сърдити футболисти? Виж, винаги имало анкети. Насякъде по света го има, насякъде по света има и сърдити, и недоволни. Така че това си е част от играта. Не може винаги да печелиш, трябва да губиш и да губиш като мъж все пак. Но аз не преценям и не определям кой ще е първи, втори и трети. Така че и да не съм бил, когато не съм бил, не съм се сърдил. Живота продължава.